Здравей, би ли ни се представил? Здрасти, казвам се Тео, наполовина сърбин, половина българин и съм учител, певец, масажист и душеприказчик. От колко време се занимаваш с пеене? От малък. От малък пея. Къде пееш? Главно по караокета и по купони. Но разбира се най-много с децата, когато им преподавам. Кой е любимият ти филм? Любимият ми филм е На Лонг Фу с благодарности Джули Нюмър. Какво? Какво се правиш? Гледали сме го заедно. Това е един филм с Патрик Суейзи, Уесли Снайпс и Джон Легизамо, но в никакъв случай не е това, което имената им казват. Те там играят травестити. Супер яки, много е забавен филма. Пътуват из Америка, колата им се разваля, стигат в една дълбока провинция, в едно село, където става пълен хаос, преобръщат с хастара на обратно селото и всъщност помагат на жените в това село да се еманципират, защото техните мъже много зле се държат с тях. Представяш ли си, те да бяха пристигнали в твоето село в Сърбия? Какво ще да стане? Абсурд, пълен абсурд. Кога разбра, че харесваш мъже? Мисля, че винаги съм го знаел, просто никога не съм го афиширал, не съм се занимавал с това. Какво би предпочел, да си рок-звезда или филмова звезда? Рок-звезда, разбира се. Брада или мускули? Че си ти. Може ли и двете по-малко? Какво те кара да се усмихваш? Щастието на хората. Чуждото щастие ме кара да се усмихвам. Какво те кара да плачеш? В смисъл от тъга ли? Тоест не знам, аз много често плача, когато някой се радва. Успеха на другите хора ме кара да се вълнувам и много често плача. Аз мога и на реклами да се разрева. Имаш ли някакви белези по рождение, по тялото си или от по-късно? И ако да, разкажи ни малко за тях. Нямам белези по рождение, обаче след това в живота имам белези по сърцето. Имаш ли сънища, които се повтарят? Да, имам. Аз съм ти казвал, много често сънувам орлица, не орел, т.е. жена, която знам, че е орел в съня и тя има много големи крила и някак си ме хваща, поемаме и с нея летим. Всъщност много прилича, не знам дали си гледала този клип на Майкъл Джексън, коя беше песента. Hold me like the river Jordan. И накрая слиза една жена с големи криле и все едно такава една жена с нея политам. Каква е идеалната събота сутрин за теб? Аз много обичам удоволствията, знаеш. Много често си ги причинявам. Идеалната събота сутрин е да се събудиш в апартамента, да има много светлина, много слънце, но да не е горещо, да си направиш страхотно кафе, да не си сам, да си с любим човек. Нищо може да не си говорите, но много бавно да се събуждате и да усетите всъщност времето. През прозорците да се вижда страхотен пейсаж и по-важното е, че знаеш, че това е началото на една по-дълга почивка, може би уикенд. Няколко дена почивни. Как си се представяш след 20 години? Този въпрос ме натъжава. Добре, нека ти го задам по друг начин. Как би искал да бъдеш след 20 години? Мечта нещо като твоя предишен въпрос за съботната сутрин. След 20 години си представям, че е началото на някаква спокойна старост. Да бъда с любим човек и да знам, че следват хубави дни на щастие. Страхотно, много ти благодаря, Тео. И аз ти благодаря. Андрея, исках да кажа благодаря, Андрея, и стана благодаря, Андрея.